да старица да отговори много ми тях. И от това много тях трябва. Хора, дето обичат това. Ужасно. Мезика е... Чак вече тафашка, нали? Липана да спи това. Това беше в пакета. И другото обичат. Толкова в момент се стори толкова тежко. Там имаше една компания. Те се съдраха да се хвърлят. Аз мисля, че те бяха да хвърли по един джойнт. И си се хвърлят. Аз чакам с тази върхора, да кажа, там че не рейхи. Иначе, госпожи и господа, президентът и вице-президентът на Република България. Добър ден и добре дошли на всички, уважаеми дами и господа. Първо приемам този голям медиен интерес като знак за ролята на президентската институция в обществено-политическите процеси. Започваме отчета на третия мандат като президент и вице-президент с госпожа Йотова. И в тази трета година ние продължихме нашата отговорна мисия с последователност в принципите и действията. Президентската институция продължи да отстоява правовата държава и интересите на гражданите. Да задава дневния ред по важни обществени теми. Да стимулира дебата между институциите и гражданите. Да обединява около обществено значими каузи. Да работи за модерното развитие на България. Да отстоява българският интерес навън. Нямам намерение да превръщам този отчет в самореклама. Защото оценката я дава обществото. И в днешната тревожна и променлива действителност по-важно е институциите да бъдат предвидими и с ясни приоритети. Затова ще маркирам само някои штрихи от дейността през изминалата година, а ще акцентирам на приоритетите и действията през настоящата. Президентската институция все по-уверено задава политическият дневен ред. И последният пример това е усъвършенстването на изборното законодателство. И откритата амбиция на българския парламент да изпревари обявената отдавна инициатива на президента. Знаете, че за първи път парламентът започна тази дейност да усъвършенства изборният процес, изборното законодателство, не в навечерието на предстоящи избори, а когато трябва. Това само показва, че откритата и конструктивна позиция на президента е стимул за отговорно отношение и на останалите институции. През годината поддържах активен диалог с гражданите и институциите, използвайки конституционното си правомощие за обращение към народа и Народното събрание, като откорявах проблеми и давах насоки за тяхното решаване. За превръщането ни в държава с функциониращи институции и високо качество на живот. Отстояването на върховенството на закона и укрепването на държавността бе сред водещите ми приоритети и дейности през годината. Макар свикани от мен Консултативен съвет за национална сигурност през април за реални мерки срещу корупцията да не постигна консенсус. Моите констатации и предложения
стават все по-актуални. Продължих да бъда бариера срещу лобистското законодателство и решение в разрез с обществен интерес. Наложих вета на 7 закона. А там, където виждах, че има нарушение на Конституцията, сезирах и Конституционният съд. Въпреки преодоляването на тези вета, понякога дори и без дебат в Народното събрание, обществената реакция и решенията на Конституционният съд потвърждават правотата на моите действия. Поредицата срещи относно избора на главен прокурор и повишаване на независимостта и ефективността на съдебната власт откориха проблеми и възможни решения. В ход са и дебатите за иницииране на промени в Конституцията след 30 години преход и дълбоки сътресения в обществено-политическия живот. Преодоляването на бедността и неравенствата чрез постигане на висок устойчив икономически растеж бе в основата на диалога ми с работодателски и браншови организации, с инвеститори и синдикати. Кръглата на маса на тема за конкурентоспособна и просперираща българска икономика създаде условия за откровен и задълбочен диалог между законодателната и изпълнителната власт и бизнеса и научните организации. Казвам научните организации, защото бъдещето на нашата икономика зависи от това как ще развиваме нашата наука, технологии и дейност в областта на иновациите. Многобройни са срещите ми с преподаватели, студенти, ръководители на олимпийски отбори и стартиращи предприятия, както инициативите за подкрепа на образованието, науката и иновациите. Мога да посоча като успех инициираният от президентската институция меморандум между всички държави, участнички в проекта за създаване на Международният институт за устойчиви технологии в Източна Европа, една кауза, която аз отстоявам на всеки международен форум. Това, че този меморандум бе подписан на срещата в Полша за Берлинския процес и бе взето решение на Европейската комисия за неговото финансиране. Очаквам и по-активна позиция на българското правителство за представяне на предимствата на България за бъдещото ситуиране на този център. През годината започнахме една нова инициатива. Срещи на иновативни стартиращи предприятия с чуждия бизнес, което дава възможност на тези млади хора да разгърнат обхвата на своите идеи. Детското здравеопазване и детският масов спорт продължиха да бъдат в фокуса на моята дейност. Продължих да съм ангажиран и с проблемите на общините за хармонично развитие на регионите, финансова децентрализация и по-голяма самостоятелност. Опазването на историческата памет и културното наследство също беше в фокуса на моята дейност и присъствието на генералния директор на ЮНЕСКО по моя покана на тържествата на 24 май е международно признание за приноса на България в световното културно наследство. Развитието на въоръжените сили е мой неотменен приоритет като върховен главнокомандващ. Методичната ми настойчивост даде резултат в няколко направления. Подписан бе договор за придобиване на нов изтребител, макар и за сега, с урязани способности от планирането и необходимост от допълнително заплащане. Възстановено беше Висшето военновъздушно училище. В ход е стимулиране на мотивацията на военнослужащите и техният социален статус, макар и в момента в обем, който не може да реши острият недостиг на личен състав. Нарушаването на приятият консенсус на Консултативния съвет за национална сигурност за разсрочено плащане на проектите води до нехармонично развитие на видовете въоръжени сили и родове войски, до тревожно изоставане в реализацията на проектите за модернизация и нашите ангажименти към
алианс води до невъзможност от доставка на други по-евтини, но жизнено важни за сигурността отбранителни системи. През 2019 година продължих проактивната си външна политика, а балансираният и прагматичен подход, подплатен с солидна аргументация, доведе до по-прецизно формулиране на българският интерес в всички срещи и форуми от двустранно международно сътрудничество и до засилване на позициите ни на страна, която може да генерира перспективни идеи. Показателно в това отношение са няколко неща. На откроената от мен на срещата на върха в Лондон нова разделителна линия в НАТО. И призивът ми Алиансът да не се превръща в съюз между производители и купувачи, а между партньори, които заедно развиват своите отбранителни способности чрез индустриално сътрудничество, трансфер на технологии и съвместно производство. Бе посрещнат с одобрение и внимание както от Международния секретариат, така и от лидерите на държавите, членки в Алианс, като ефективен подход за укрепване на единството и за развитие на отбранителните способности. Ще подчертая и разговорите с президента Путин по време на Санкт-Петербургския форум, когато категорично бе формулирано съдържанието на понятието взаимна изгода в двустранното стратегическо сътрудничество. Ясно бе аргументирана необходимостта от преразглеждане на ценообразуването в механизмите за изчисляване на цената на газовите доставки и необходимостта от намаление на цената за тези доставки за България. Тези аргументи бяха приети от руската страна с готовност за преговори в това отношение. Но този успех не бе доразвит от българското правителство и в момента България плаща най-високата цена в Европа. Ще посоча и призивът ми от трибуната на ООН и на други международни форуми за равномерно разпределение на образователната и научна инфраструктура и научно-изследователските програми като ефективен подход за постигане на целите за устойчиво развитие. Укрепването на сигурността и свързаността на балканските страни бе в фокуса ми при всички срещи с балканските лидери. И не само това, то бе и основен мой акцент, когато свиках извънредната консултативна среща, която бе повратна точка за изработване на отговорна национална позиция относно европейската перспектива на Република Северна Македония. Президентската институция е и двигателят за включването ни в охраната на въздушното пространство на съседите като наш национален интерес и съюзнически дълг. Работих за засилване на сътрудничеството както в Европейския съюз и НАТО, така и с геополитическите и икономически фактори, като САЩ, Китай, Русия, Япония и Германия, с чието лидери имах конструктивен диалог. Следва да отбележа развитието на отношенията ни с Китайската народна република до ниво стратегическо партньорство, като резултат от моята активна позиция в двустранните отношения. Българският бизнес вече се възползва от това решение, очаквам и по активните действия на българското правителство. Икономическата дипломация чрез привличане на чуждестранни инвестиции, съвместни проекти и разширяване на българският износ бе основен акцент при посещението ми в Австрия, Швейцария, Португалия, Унгария, Словения, Хърватия, Египет, Катар и Ливан. Работих и за подпомагане на регионалното сътрудничество. Например, след посещението ми в Хърватия,
бе проведена ползотворна среща и договорености постигнати между местната власт и местен бизнес, между Пловдив и град Задар. Бих подчертал особено ползотворното посещение на германският президент, което също имаше регионални измерения и даде нов импулс в икономическото инвестиционно сътрудничество между нашите страни, а срещата ми в Япония на ниво Министерски съвет, бизнес и образователни институции дадоха нова перспектива на двустранните отношения. И в близките дни ще продължи в София със силно японско присъствие и събития по инициатива на президентската институция. Активна бе работата ми в инициативата Три морета за подобряване на свързаността в Източна Европа и за включването на България в приоритетни транспортни проекти. Разбира се, в тази година приоритет за мен и за госпожа Йотова бе поддържането на живата връзка и приобщаване на българските общности зад граница, тяхното духовно приобщаване към родината, както и отстояването на техните права и идентичност. Мисля, че това е мисия, на която трябва да отделяме все по-голямо внимание, предвид растящият брой, за съжаление, наши сънародници зад граница. И сега няколко думи за приоритетите и действията на президента. Те не са самоцел. Те са функция от политическото и социално-икономическо развитие на страната, от правомощията на институцията и амбициите за бъдещето. Днес все по-често се задават въпроси. Защо, въпреки заделянето на повече средства в различни сектори, България продължава не само да бъде на последно място в Европейския съюз по стандарт и качество на живот, но и да се отдалечава от източноевропейските страни? Защо колабират цели обществени системи и се борим за вода и въздух? Защо се унищожава българската природа? Защо живеем от криза в криза, а бедността и неравенствата продължават да се задълбочават? Защо България продължава да се топи, а много наши сънародници в най-активната си възраст продължават да напускат страната? В отчета си от миналата година ясно заявих, че каквито и икономически и социални модели да прилагаме, усилията за повишаване на качеството на живот ще бъдат обречени, ако не се извърши най-важното. Промяна на политическата среда и на начина на управление. Посочих и основните проблеми пред българската държавност. Липсата на върховенство на закона и реално разделение на властите. Безнаказани корупция и престъпност. Задушена свобода на словото. Лобистко законодателство и елиминиране на гражданите от този процес, който виждате в последните дни, продължава. Липса на прозрачност, отчетност и отговорност в управлението. Еднолично разпореждане с бюджета и обезличаване на институциите. Отслабен суверенитет. За съжаление, допуснахме през годината тези проблеми да се задълбочават. И в момента консумираме видимите резултати. Допуснахме и опорочаване на изборния процес и все по-силно страстване на партия с държава. В тази критична обстановка мой основен приоритет ще продължава да бъде отстояването на правовата държава и укрепването на държавността. Ще продължавам да работя за върховенство на закона, разделение на властите, права на гражданите, защита на собствеността, свобода на словото, като фундамент на правовата държава и предусловие
за икономически просперитет. Затова ще положи усилия в няколко важни направления. На първо място това е възстановяване на доверието в изборния процес чрез своевременни и рационални законови промени. 100% машинно гласуване с цел елиминиране на недействителните бюлетини, грешките и машинациите в броенето и оформянето на резултатите. Чрез ограничаване на купения и контролиран вот. Ще продължа с дебата за иницииране на промени в Конституцията, целящи повишаване на независимостта и ефективността на съдебната власт. Подобряване на баланса между институциите. Повишаване на прозрачността, отчетността и отговорността на управлението. Разширяването на правата на гражданите. Ще продължа и с усилията си в борбата срещу корупцията. Като бъда бариера пред лобистското законодателство. Ще продължа да посочвам институции и решения, които генерират условия за създаване на корупция. Ще съдействам с всички средства КПКОНПИ да се превърне в ефективен орган с активни механизми, инструменти за установяване на несъответствие между доходи и разходи. Да настоявам за въвеждане на електронно управление като фактор за повишаване на прозрачността. По националната сигурност, също мой основен приоритет, ще продължа да работя за хармонично развитие на отбраната, за пълноценна реализация на проектите за модернизация със съпътстващо пълноценно индустриално сътрудничество и трансфер на технологии, за повишаване на социалния статус и мотивацията. Във външната политика ще продължа да се ръководя от заложените в Конституцията цели за превръщането и в гарант за националната сигурност и независимост. Ще продължа да работя за привличането на чуждестранни инвестиции и промотиране на българския бизнес. И разбира се, за защита на правата на българските общности зад граница и тяхното духовно приобщаване към родината. Това са все приоритети в рамките на моите конституционни правомощия. Президентът не разполага с преки инструменти, за да реализира политики в социално-икономическата сфера. Те са обект на управленската програма на правителството. Но има редица тревожни въпроси, които налагат дебат и консолидиране на усилията. Адекватни ли сме срещу демографската катастрофа, основният риск за бъдещето на страната ни? И имаме ли амбицията да преодолеем негативният демографски тренд? И то не просто с програми за повишаване на раждаемост и намаляване на смъртност, а с цялостна всеобхватна политика, която да дава перспектива за развитието на страната, така че младите хора да остават в нея. Имаме ли амбиция да развиваме конкурентоспособност и да се впишем в икономиката на бъдещето, за което вече много европейски държави приемат своите национални индустриални стратегии с основен акцент иновативно образование, наука, технологии и иновации? Или нашите амбиции свършват до страна разпределител на газ? Имаме ли амбицията да мобилизираме наличните ресурси и европейски програми за активиране на научния капитал на нацията и таланта на младите българи, така че България да се развие като център, в който да се развиват нови технологии и
иновации. А всъщност това е критерият за успешната страна на бъдещето. Или ще се превърнем в страна, изоставаща страна, вносител на технологии и клиент на технологии. Постигаме ли баланс между инвестициите в инфраструктура и инвестициите в човешки капитал? Изкушавам се да дам пример с блокираните от година и половина 500 милиона за язовири, и то подготвени да се харчат непрозрачно. Искам да бъда правилно разбран. Не омаловажавам в никакъв случай грижата за язовирите. Но нека се представим, ако за този период от година и половина тези средства бяха вложени в перспективни програми за развитие на хората, какъв би бил положителният ефект. Миналата година в отчета посочих, че България не успява да развие своя най-ценен капитал – хората. Ограничените мерки в образование, здравеопазване и социална дейност не са адекватни на страна, която взема водещо място в перспективите за пълен демографски срив. Ако Перник е провалът в водният сектор, то резултатът от миналогодишният международен тест ПИЗА за деветокласниците има същият ефект върху образованието и нашето бъдеще. Разликата е, че физически не може да се усети в момента, но последствията ще понасеме в бъдеще. Ако досега се примирявахме с последните места в европейските класации по качество на живот, с надеждата, че доброто образование все някога ни дава шанс да настигнем другите и да заживеем достойно в Европа, то последните места по математика, природни науки и функционална грамотност, всъщност показателите за професионална пригодност и справяне с живота, критерии за успеха на всяка една нация в бъдеще, не отреждат нерадостната перспектива. Устойчиво, за дълго стоене на дъното на Европа. Тази перспектива се потвърждава и от изследването на Европейската комисия за дигитална конкурентоспособност, всъщност бъдещето, където пак сме на последно място. Сега някой пак ще каже, че президентът е черноглед. Президентът е песимист. Напротив, аз имам високи амбиции за България. Ние можем и ние трябва да превърнем България в нормална европейска демократична държава. С върховенство на закона. С пълноценни и демократични институции. С сигурност и европейски доходи за гражданите. С зелена високотехнологична икономика. С качество на инфраструктурата и обществените услуги. Но съм и реалист и вярвам, че пътят към успеха започва с свалянето на розовите очила, за да не се спъваме в проблемите. Имаме спешна нужда от преосмислене на приоритети и програми, от дългосрочни решения и реформи, но при всички положения най-важният залог за бъдещия ни успех, това е инвестицията в хората. Затова в рамките на Консултативният съвет за национална сигурност ще търся консенсусни решения с законодателната и изпълнителната власт и парламентарно представените партии за законови, организационни и
финансови механизми в три основни области. Образование, детско здравеопазване и стимулиране на младите семейства. Образованието трябва да се превърне в стратегически национален приоритет. Трябва да се поставим високо амбициозни цели. Например, на следващият международен тест PISA, който е след 3 години, да сме започнали устойчиво движение нагоре към средните европейски нива. А това означава решителни действия и то сега. Длъжен съм да заявя, че предприетите от правителството мерки са в правилната посока. Но те са недостатъчни като обхват, като иновативност и като финансиране. Ние се нуждаем от прелом. В квалификация на учители, заплащане, стимули, инфраструктури и оборудване, професионално образование, нови форми и методи на обучение, а и нови инициативи. Например, регионални центрове за подготовка на децата за дигиталните технологии и иновациите. Държавата трябва да възвърне активната си роля в управлението, финансирането и развитието на физическата среда в училищата. И когато говорим за образование, трябва да разбираме и възпитание с особено внимание върху съдържанието на учебния материал, който да формира българските традиционни ценности. Със същата грижа трябва да се отнасяме и към науката, технологиите и иновациите, като основа на перспективната икономика. Детското здравеопазване трябва да преодолее липсата на оборудване и финансиране за лечение и рехабилитация, за профилактика и превенция, за специализация и повишаване на квалификацията на педиатрите. Педиатрията трябва да се превърне в привлекателна специалност. Искам да благодаря на всички добродетелни българи за подкрепа на българската Коледа. Но те виждат големия контраст. От една страна, какво се постига като ефект с дарените от тях 2 милиона и половина. От друга страна, как се източва здравната каса и как се раздава милиарден излишък, и то непрозрачно, и то често със спорни проекти. И те задават въпроси. И управляващите тук трябва да дадат отговор. Проблемът с детското здравеопазване трябва да се решава паралелно и с развитието на детският масов спорт. Като фактор за здраве и функционалност на нашите деца. Семейните политики следва да са насочени към преодоляване на негативните демографски тенденции. Редица страни с много по-благоприятни демографски показатели от нас предприемат решителни мерки за стимулиране на семействата с деца. Облекчени, кредитиране и данъчно облагане. Безплатни детски градини, безплатна храна в училището, безплатни лекарства за децата и детски помощи, които често са обвързани с трудова заетост и образование. Но целта е не просто повишаване на раждаемостта. Целта е да има всеобхватна политика, с която младите да усещат грижата на държавата и да виждат сигурност и смисъл да остават в България. Само тогава можем да мислим за преодоляване на негативният демографски тренд. Същите програми трябва да стимулират и младите родители да се образоват и да работят. Трябва да търсим решение за доходите на българските пенсионери.
защото тяхната бедност и лишение са морален провал за всяко управление. В тези условия от изключителна важност широкият диалог и дебат с граждански, съсловни и научни организации за търсене на рационални решения. И преди да дам думата на госпожа Йотова, искам да заявя, че нашите успехи са резултат на разбирателство, общи цели и екипна работа. Искам да благодаря и на всички секретари, съветници на служителите в президентската институция за отговорната и всеотдайна работа през годината. Госпожо Йотова, заповядайте. Благодаря ви, господин президент, уважаеми колеги журналисти. Искам да ви благодаря, господин президент, че в това експозе сложихте такъв сериозен акцент за нашите политики и работа с сънародниците ни зад граница. Това е моята постоянна тема от началото на мандата, това е постоянната тема в моя дневен ред. В постоянен контакт сме вече с над 150 дружества на българи от 33 държави, с отделни българи, които разнасят славата и авторитета на България зад граница. Националната солидарност, уважаеми колеги, не спира на границата, нито отвътре, нито отвъд нея. Ние имаме един дом, България, и не можем да създаваме паралелни родини. Въпреки забавяне на темповете, все още тенденцията за напускане на страната от активни хора, от българи, е твърде тревожна. В съотношение с другите страни от Европейския съюз, страната ни е в първата десятка с най-големите проценти на сънародниците ни зад граница. След 3 години съвместна работа с другите институции, резултатите вече са на лице. Темата за нашите сънародници присъства както в обществото, така и сред политическата класа. Оценявам усилията на Министерството на труда и социалната политика за привличане на квалифицирани специалисти с финансови и социални инструменти. Но тези усилия няма да имат особен ефект, ако не се обвързат сериозно и последователно с нуждите на българската икономика и с регионалните диспропорции. Работата с нашите сънародници зад граница събира в себе си широк спектър от теми. От запазването на българското самосъзнание и националната идентичност чрез изучаване на български език, до разпространението на българското по света, до въпроса за влиянието на България в международен план. Тази година, 2020, трябва да бъде година на единението на българите в България и с нашите сънародници зад граница. Това е философия, която трябва да преминава през всичките ни действия, през всичките ни решения и резултатите, които искаме да постигнем. За мен ще бъдат много важни резултатите от изследването, което вече се провежда на терен сред българските общности, поръчано от Министерски съвет, и то ще бъде, надявам се, една добра отправна точка за следващите адекватни политики в тази посока. Не може да има различно отношение към историческата диаспора и новата емиграция. Държавата еднакво защитава права и предоставя възможности, реагира адекватно според специфичните проблеми навсякъде. През изминалата година продължихме контактите и съвместната работа с българските исторически диаспори. Имаме проблеми, уважаеми дами и господа. Вниманието ни трябва да бъде насочено към предстоящото преброяване в Албания след признаването преди 2 години на българското малцинство, което се увенча с успех благодарение на общата ни работа на всички нива – национални и европейски. Нашите дружества там трябва да са много активни, още повече, че има огромен натиск да се записват по време на това преброяване като други националности. По-амбициозни трябва да сме и за признаване на българско малцинство в Косово. Все още не е отворило врати българското училище в Одеса, макар че имахме планове, разговори, срещи, договорки още преди година и половина. Продължаващата териториална реформа в Украина и Молдова крие опасности от претопяване на българските общности. Получаваме тревожни сигнали, че може да бъде нарушена компактността на Болградския регион, който, знаете, населен почти изцяло с хора от български произход. Могат да се лишат от изучаване на майчин език хиляди деца с български произход. Последната учебна година, например, в Босилеград само 30 деца са записани в българската паралелка, макар че
90% гражданите са от български произход. Запазването на български език и идентичност става все по-трудно и е необходима конкретна реакция на България, съпроводена с ясно разписана политика и категорични позиции на всяко ниво в двустранните ни преговори. Трябва да запазим на всяка цена Тераклийски университет, единственото висше учебно заведение българско зад граница, и сме в постоянна връзка по този въпрос с Министерство на образованието и Русенския университет. През 2019 година бе постигната сериозна крачка за децата от български произход, които идват да учат висше образование у нас. Проведох кампания. Нарекохме я студентски лаборатории. Не случайно. Не само се срещнах с студентите от български произход в София, Пловдив, Варна и Благоевград. Чухме многобройни проблеми, които имат, когато идват в България. Заедно с тях и академичните ръководства търсихме решения, разработвахме варианти, за да изберат България. От визите до постоянното пребиваване, изпитите, допълнителното изучаване на български език там, където не е достатъчно, до специализациите след завръщането. Представих изводите от тези срещи на компетентните институции. Искам да благодаря на всички, които се включиха по тази тема. Бяха съпричастни, с които потърсихме и в крайна сметка намерихме решение, макар и на този етап само като първа стъпка. На 13 юни 2019 по моя покана направихме среща в президентството с представители на Министерство на образованието, Министерство на вътрешните работи, Министерство на външните работи, ректорите на водещите университети в страната, за да намерим най-работещите решения. И те вече са факт с постановленията на Министерския съвет от преди няколко дни. Успехът наистина е голям и затова ще кажа съвсем накратко докъде стигнахме. Освободени са от такси за обучение всички студенти от българските диаспори в Албания, Косово, Молдова, Северна Македония, Украина и Сърбия. Безусловно ще бъде предоставена стипендия през първата година в размер на 240 лева. Документите им ще могат да се подават през интернет. Неделните ни училища и консулските служби ще участват и ще помагат за избора на университет в България. Надявам се най-накрая да създадем и регистър на тези млади хора, които са завършили у нас. Те биха могли да бъдат много полезни, както за българската икономика, така ако изберат да се завърнат там, откъдето са дошли, като учители по български език и литература, по българска история. Страната ни инвестира в тези млади хора. Уважаеми дами и господа, колеги и господин президент, не случайно темата за българите зад граници винаги започва с образованието. Нашата цел е съхранението на български език. Без езика няма да се пази българската идентичност, няма как да се запазват българските общности в света на различните, няма как да се мотивират децата и младите хора да се връщат в родината. Това, което надявам се и виждам, че се превръща в трайна национална цел. През изминалата година, благодарение на съвместната ни работа, бе подновено изучаването на български език в далечната провинция Чако в Аржентина, където има много сериозна и голяма диаспора с български произход. В тясно сътрудничество с Българското национално радио ще предоставим професионален запис на уроци по български език. Това е тяхното желание. Авторските права ни бяха предоставени безвъзмезно от техния автор, професор Венко Кънев, на когото днес от тази трибуна искрено искам да благодаря. Миналата година издадохме със съвместни усилия с Държавната агенция за българите в чужбина книгата на Хорхе Мичов. Искрено ви я препоръчвам. Българин, лекар с български произход от Борован. Изучаването на български език бе основна тема по време на срещите и разговорите, които имах в Казахстан. Вече възобновена паралелката с изучаване на български език в училището в Павлодар, там между другото е най-компактната, най-голямата българска общност, вече пето поколение. Считам за успех факта, че резултатът от нашето посещение, заедно с колеги от Министерство на образованието и срещите ни на най-високо ниво, донесе откриването на лекторат по български език, а ректорът на Педагогическия университет в Павлодар ще предложи за следващата година на Академичния съвет да се открие и цяла специалност българска филология. Темата за български език бе основна в срещите ни с сънародниците ни в САЩ. Не мога да скрия задоволството си, вече и в Калифорния, благодарение на българското училище там, Свети Свети Кирил и Методий, и на Генералното консулство, български език влезе в програмата за двоезичност и ще се издава сертификат за неговото владеене, което е един допълнителен бонус за младите хора.
Национална цел трябва да бъде изграждането на цялостна верига от предучилищното образование, училището, университетите, лекторатите по български език, възстановяването на загубените позиции на българистиката. След срещите ми с българската общност в провинция Хесен, Германия, се роди идеята да проведем няколко дневно представяне на млади хора, които са избрали българистиката не само за своята кариера, но и за своето бъдеще. Разработваме специална програма за това, която се надявам да осъществим тази пролет, заедно с водещи български и европейски университети. Тук в София успяхме да реализираме една невероятна изложба на Мартин Кейнинг, запечатал автентичните сюжети на България от края на 60-те, началото на 70-те години, който изпрати гласа на Валя Балканска в космоса. Само за малко повече от 2 месеца изложбата има над 6000 посещения. Мартин Кейнинг бе удостоен с почетния знак на президента. Специално искам чрез вас да благодаря и на Националната художествена галерия за сътрудничеството и професионализма. Това са само примери, но те показват колко много можем да направим с нашите сънародници и за българщината, и за България. Всичко това, уважаеми дами и господа, ме мотивира да предложа да създадем Асоциация на българските общности по света. Разчитам и на останалите институции заедно да изградим. Без помощта на изпълнителната и законодателната власт това не би било възможно. Комуникацията ще бъде през специална платформа, чийто пилотен проект надявам се да осъществим съвсем скоро. Това е мнението и на водещи български учени, дипломати, експерти, които участват в работата на Обществения съвет към вице-президента, и днес сърдечно им благодаря за работата през тези 3 години. Уважаеми дами и господа, политиката ни с потомствените българи не може да се ограничава само с издаване на паспорт. И тук трябва да сме наясно каква е националната ни цел. Българското гражданство е въпрос на национална идентичност, връзка между гражданите и държавата. Когато се придобива гражданство заради български произход, според мен и комисията, която ръководя по гражданство, трябва да се постави задължително условие за владеене на български език според европейската езикова рамка. Да се познават основните права и задължения според българската конституция, държавното устройство, основните познания за нашата история. Сочени сме за държава, която предоставя транзитно гражданство, което компрометира държавата ни и пред нашите европейски партньори. Имам уверението на колегите народни представители и очаквам в следващите месеци силни и работещи решения за промяна на лежащата промяна, поне в няколко закона. Позволете ми да кажа няколко думи и на европейска тема, по която продължавам да работя. Кампанията за евроизборите не даде български отговор за развитието на Съюза, нито за това какви ще бъдат българските позиции, които ще защитаваме по особено важни за страната ни въпроси. За разлика от политическия дебат, младите хора на България са много по-активни, с добър анализ и много идеи. Това е моят извод от инициираните и проведени срещи с студентите от университетите в София, Шумен, Пловдив, Велико Търново. Моят стремеж винаги е бил страната ни да бъде фактор при вземането на важни решения. Да има самочувствие, да настоява да убеждава и печели съюзници за каузи. И искам ясно да заявя, когато мълчиш, когато се страхуваш от различното мнение, това не прибавя към авторитета ни. Няма Европа на равните, когато има двоен стандарт. И всички в тази зала сме убедени, че неприемането, продължаващото ни неприемане в шенгенското пространство е емблема на този двоен стандарт. Това е категоричната ми позиция, която поставих на първо място при срещите ми в Германия, със словашкия външен министър, в редовните ми контакти с представители на дипломатическите мисии у нас. Започналият, но незавършен процес на отмяна на мониторинга е още едно доказателство в тази посока. Трябва да бъдем особено внимателни при прилагането на критериите на предлагания общоевропейски механизъм за върховенството на закона, за да от самото начало да предотвратим въздействието и замисъл за двойни стандарти. Отпадането на мониторинга не бива да се обвързва с решението за този нов механизъм. Имах възможността да защитя тази теза на специален форум в Брюксел с участието на представители на българската съдебна система и на Европейската комисия и на български и чужди евродепутати. Не сме уточнили като държава стратегията си против засилващото говорене в Европа за развитие на две скорости.
една тема, която то припламва, то затихва, но тя продължава да стои на дневния ред на много политически лидери в Европа. Не знаем как ще се развива следващия финансов период и как ще защитим интересите. Този път е редно да помислим и за малките общини, за селата, които имат голяма необходимост от европейско финансиране, но до които парите стигат все по-трудно. Позагуби се ролята на България за европейското бъдеще на Западните Балкани. Основна тема на българското председателство и безспорен успех. Срещата на върха в София се оценява високо от нашите съседи. Страната ни вече има огромен потенциал за влияние. Има очаквания за по-силна и по-категорична намеса на България, на българските дипломати в преговорния процес на тези страни. Това бе общата ни позиция по време на срещите с президента и министър-председателя на Черна гора, при разговорите с общественици, политици и експерти от всички страни на Западните Балкани. Такава е оценката и на част от нашите европейски партньори, но трябва да убедим и следващите. За България трябва да отпадне и продължаващия вече 19 години мониторинг на Съвета на Европа. Разговорите с председателя на Съвета на Европа и генералния секретар на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа не бяха леки, но аз правя прогноза за положителен резултат в следващите месеци. Следващите една след друга кризи раждат повече популизъм и по-малко, за съжаление, гаранции за човешки права. Езикът на омразата не е само клише, а заплаха, която трябва да спрем с общи усилия. Затова разговаряхме с новия председател на Съда по правата на човека в Страсбург. Не можем да си затваряме очите и пред засилващия се антисемитизъм, на недооценяването и конфронтацията с различните. След много трудности и добра работа заедно с Министерство на външните работи в Лос-Анджелис открихме възпоменателни плочи за спасяването на българските евреи в музеите на Холокоста и на толерантността. Уважаеми колеги, подробни отчет за моята дейност през миналата година ще намерите на сайта на президентската администрация. Бих искала да кажа само няколко думи за дейността на комисиите към вице-президента. През тази година не сме удовлетворили нито една молба за политическо убежище. Българско гражданство са получили над 9000 души. Помилваните са само двама. И тук искам да сложа един акцент, различен може би от предишните отчети. Статистиката за помилванията е едно, но има тревожни изводи, които трябва да бъдат изречени на глас. Макар и косвено, чрез дейността на комисията по помилване, сигурна съм, че в съдебната система има много повече информация и много по-подробен анализ, но все пак да кажа и нашите наблюдения. От молбите за помилване става ясно, че все повече извършители на престъпления са със средно образование. Изчезна тенденцията за малограмотните, маргинализираните. Все повече престъпления стават след употреба на алкохол, наркотици, хазарт. Нивото на тежки престъпления, убийства, телесни повреди, блудства, изнасилвания в рамките на семействата продължава да създава много сериозна тревога. Трябва да бъдат засилени програмите за ресоциализация, защото нараства броя на осъдените с няколко присъди. И както виждате, последните трагични случаи са точна илюстрация за това. Допълнителни дългосрочни програми, насочени към лица, страдащи от зависимости, които да продължат и след изтърпяването на наказанията, както нещо особено важно. Последващо наблюдение и адекватно лечение на хората с психически заболявания. Една немалка част от престъпленията са извършени именно заради тази причина. В местата за излежаване на наказанията те получават своите грижи, но когато излязат навън, контрола е занижен, да не кажа, че липсва. Благодаря на всички колеги от тези комисии, както и на външните експерти към тях, за тяхната огромна работа и за техния професионализъм, за отговорността, с която разглеждат молбите. Уважаеми дами и господа, 2019 година бе годината и на 30-годишната равносметка. Дали е приключил прехода или не, този анализ и тези разсъждения нека да оставим на анализаторите и на политолозите. По-важното е, че нямаме необходимата крачка отвъд прехода. Ще бъдем успешни, когато спорим за бъдещето със същата настървеност, така както спорим за миналото. Преди да мислим за стимули, с които да върнем сънародниците ни, трябва да предоставим онези стимули на българите в България, които да ги задържат тук.
Това поискаха хората по време на срещите ми през тази година в над 50 български градове и села. Повече сигурност, сигурност в училище, на улицата, за работа, за доходи. Защото трябва да имаш удовлетворението, че като ходиш на работа, развиваш и себе си, работиш за себе си, но работиш и за страната си. Никой отвън не може да реши проблемите ни. Никой не ни познава по-добре. И затова съм противник на привнасянето и копирането на чужди модели. Връщането на доверието в държавата, рестартът на държавата, една теза, която напоследък придобива публичност, преминава през рестарта на институциите, връщането на функциите и отговорността на тези институции според Конституцията и правилата на парламентарната държава. Това е политическото и обществено споразумение, независимо кой е в основата на управлението. Вярвам, че навлизаме в десетилетието на промяната, на смелите и отговорни решения и ще оставим пред вратата самоцелното противопоставяне в взаимните ни отношения на всяко ниво. И след първата пресконференция за 2020 година чрез вас искам да пожелая на всички български граждани, независимо къде се намират, преди всичко много здраве, щастие и много успехи. Благодаря ви. Минаваме към въпросите, колеги. Заповядайте, БНТ. Вера Александрова от Българската национална телевизия. Господин президент, вече обявихте, че ще инициирате промени в Конституцията. Но за да може те да станат факт, ви е нужна сериозна политическа подкрепа. На чия подкрепа, на чия помощ ще разчитате? Това е първият ми въпрос. И вторият е свързан с предстоящите промени в закона за хазарта, които предизвикаха много противоречиви коментари. Каква е вашата позиция по този въпрос и ако се стигне до изработване на промени и закон, вие бихте ли наложили вето на такъв закон? Екстраполирате доста напред моите потенциални действия. Благодаря за въпросите. Първо, мисля, че българската конституция е най-голямото демократично завоевание от зората на прехода. И към промените в нея трябва да се отнасяме изключително внимателно. Но след 30 години преход и дълбоки социално-икономически и политически сътресения, днес трябва да търсим отговор на въпроса. Не допуска ли тази конституция възможности за противоречив прочит? И най-вече успяхме ли да постигнем заложеният в Конституцията политически проект за изграждане на демократична, правова и социална държава. Защото днес сме свидетели на съвсем друг резултат. И този дебат, който водим в момента за промяна на Конституцията, е според мен тест не само за юридическата общност. Той е тест за зрелостта на нашата политическа система и на обществото ни за нашето бъдеще. Естествено е, че този дебат, неговата същност накрая ще се проведе в българския парламент, където ще се вземе и решенията за одобряване на внесените промени. Но аз към също така да се обърна и към народните представители, които освен партийна вярност не трябва да забравят, че се клели да служат в полза на България, на общественият интерес. Така че съюзник тук трябва да бъде цялото общество. И гражданите, и експертите, и политическите партии. Разбира се, от тук нататък ми предстоят консултации с институциите, накрая и с политическите партии. Аз ги каня на диалог, надявам се този път да приемат. Но при всички положения от нашите решения ще зависи дали в България ще продължава да се развива демократичният процес. Ние не можем да го имаме за някаква даденост, за нещо застояло във времето. Зависи дали ще имаме по-добри институции, повече права за гражданите. Според мен това е много важен белег за всяка демокрация. Дали ще имаме по-добър баланс между институциите, дали ще имаме ограничаване на колективна безотговорност там, където те се проявява. По втория въпрос за хазарт. Знаете, че президентът е в края на законотворческият процес.
Те първо предстоят дебатите в парламента. Искам да чуя, разбира се, как ще се развият те, какво решение ще се вземе, защото виждаме, че и в носителите, в самия Министерски съвет има вече колебливи позиции. БТВ. Тодор Енчева, БТВ. Господин президент, един въпрос, който е много актуален и със сигурност ще се превърне в въпроса на деня. Всичко, което се развива в отношенията ви с главния прокурор, е много важно. Вие очаквахте ли, след като предложихте промени в Конституцията, които засягат включително и ролята на прокуратурата в съдебната власт, да се стигне до там, че главният прокурор да поиска тълкование от Конституционния съд за член 103, който касае вашия имунитет като държавен глава и ви защитава от съдебно преследване? Преди малко стана ясно, че главният прокурор е коментирал, че една конкретна причина е станала повод за това негово искане от Конституционния съд. Бихте ли коментирали, знаете ли за какво става дума вие? Той не е дал подробности. И ще разчитате ли на подкрепата на прокуратурата в обсъждането на тези конституционни промени? Първо, моите мотиви за конституционни промени, и аз това съм го заявил на откритите консултации, които правих тук и с неправителствени организации, съсловни организации и така нататък. Моят мотив не е насочен срещу прокуратурата в никакъв случай. Моят мотив винаги е бил за повишаване на независимостта и ефективността на съдебната власт. Оставям на вас да прецените защо точно в този момент главният прокурор внася искане за разглеждане на имунитета на държавният глава. Аз нямам никакви идеи за конкретни причини, така че главният прокурор трябва да обясни своите мотиви пред обществото. Във всеки момент очаквам Конституционният съд, който откри дело, да се ръководи от заложените при създаването на Конституцията принципи и ще съдя за хода на това дело. От главния прокурор, разбира се, очаквам старание и в реалната борба с корупцията там, където те има най-голяма хранителна среда. Крупните обществени поръчки, а напоследък всъщност големи проекти и без обществени поръчки. Аз много ясно заявих и пристъпването в длъжност на новия главен прокурор, че неговата основна задача е да убеди обществото, че брани закона и обществения интерес, а не управляващите, неопределени бизнесмени и така нататък. Също така съм обявил много ясно, че ще имам среща с всички институции. Тримата големи в съдебната власт, представляващият Висшия съдебен съвет и главният прокурор, разбира се, последната инстанция преди политическите партии, за неговото мнение, неговото виждане по предлаганите промени. Така че да, предстои ми конструктивен диалог и с главния прокурор. БНР. Господин президент, не стана ясно дали вашата администрация е търсила контакт с главния прокурор Иван Гешев, след като той вчера отправи своето питане към Конституционния съд. Но иначе по същество искам да ви попитам дали вие имате своята собствена визия как да изглежда в бъдеще Националната служба за охрана. И на фона на това, че политици вече направиха своите коментари как да се ограничава кръгът на охраняваните, кой да плаща за това, има и внесени в парламента законодателни текстове, които пък като че ли ще дадат възможност и на МВР паралелно да охранява като Националната служба за охрана. Как вие коментирате това? И не сме чули как вие реагирате на шпионските скандали от последната седмица? Заплаха ли са те за националната сигурност на България? И нормално ли е
руската страна да се интересува от вътрешни проблеми като енергетика и вътрешни теми, би го казала, като енергетика и като избори. Благодаря ви. Първо, не съм търсил контакт с главният прокурор по тази тема, категорично. Аз очаквам, разбира се, неговите мотиви. На ход в момента е Конституционният съд по отношение на Националната служба за охрана. Тя води своята дейност на база на закона за НСО. Аз неведнъж съм коментирал този закон и съм твърдял, че той има нужда от реформиране. Защото вменява отговорност на президента, без да има реални правомощия. Дори само в тази част той има нужда от реформа. И за много други неща в закона. Що се касае до създаването на паралелни охранителни структури и то в силовите ведомства. Считам, че това е твърде рисково начинание по много причини, но да посоча само една. Вие може би, това, което ми идва на ум, вие може би се спомните преди доста години случаят Белите брези, където един срещу друг стреляха представители на различни служби. Тук става въпрос за много сериозни въпроси по комуникация, координация и взаимодействие. Става въпрос за много ясни критерии, по които трябва да бъдат охранявани хора, техни обхват и така нататък. Това не е проста дейност. Тя се подчинява вече на редица стандарти, и то международни стандарти, на много сериозна подготовка. Така че аз ще искам да видя подробно мотивите, подробно замисълът и за реализация на една такава дейност. Що се отнася до шпионските скандали, тук не коментирам дейността на службите, на прокуратурата, но България трябва да отстоява твърдо своят суверенитет и да пресича всякаква намеса в нейната национална сигурност. Разбира се, за всяка една такава дейност, която водят службите, трябва да има събрани ясни и безспорни доказателства. Дали е нормално други държави да се интересуват от наши вътрешни дейности? Сега, ако ви кажа, тук има дипломати също, че дипломатът, изпратен в една държава, не се интересува какво става в тази държава и не информира своята държава. Нали, знаете, че това е нещо много наивно. Тук има една много тънка граница. Трябва да има ясно разграничение между дейността, която извършва всеки един дипломат за развитие на връзките, информацията, която той събира, с каква насоченост, с какви мотиви е и дали се прекрачва тази граница, която вече има намеса в националната сигурност с определен интерес. При всички положения, аз мисля, че действията все пак не трябва да се превръщат в някакво телевизионно реалити. Това е дипломация, това е много тънка и чувствителна материя. И ефективността трябва да бъде водеща пред ефектността в едни такива действия. Дарик Радио. Маргарита Колева, Дарик Радио. Господин президент, преди 6 години и половина вашият предшественик по повод един избор за председател на ДАНС каза, цитирам, моят кредит на доверие в това управление е изчерпан. Днес, 3 години след като влязохте на Дондуков, 2 и след всичко, което се случи през това време, вие като президент на България, имате ли доверие в българското правителство? При всички положения, аз ще имам много по-високо доверие в българското правителство, ако водещата цел на неговата дейност е не до избутване на мандата, а благосъстоянието на българските граждани. Ако има много по-отговорно отношение към изборният процес, ако не формира предварително планиран изкуствен излишък чрез нереализиране на държавни инвестиции,
който харчи еднолично и непрозрачно. Ако има желание и капацитет за реформи, ако инвестира повече в човешки капитал, повече в хората, ако мисли повече за децата и българските пенсионери. Клуб Z. Моя въпрос всъщност беше зададен вече. Благодаря току-що. Нова телевизия. Лиана Шишкова, Нова телевизия. Господин Радев, говорим за добри отношения, извинявайте, с Москва. Но това, което се случва, как ще повлия на традиционно, по думите на Кремъл, отношения с Москва и по темата за скандалите, имаше още един скандал, свързан с бившия шеф на разузнаването, който пък в момента е Колснов в Мюнхен. Как на Запад прочитат всичко това, което ние генерираме? Ами, не съм запознат в детайли с нашия консул в Мюнхен в момента и с неговата дейност като председател на Държавна агенция разузнаване. Но ако се върнем на един друг скандал, това е в служба военна информация, нали си спомнете с какви мотиви напусна службата бригаден генерал Ангелов. Те бяха шумно огласени, че е допуснат пробив, това говоря в медиите, в националната сигурност, с нарушение в издаването на достъп до класифицирана информация на стотици хора. Сега нещо да се говори за този скандал, да виждаме някакво сътресение в националната сигурност. Това са административни въпроси, но начинът по който те се отразяват, начинът по който се хвърлят гръмко в общественото пространство, няма как да не се стоварват и върху имиджа на България. Представете си в централата на НАТО, когато се прочете над 800 човека с нарушение. И то в достъп до класифицирана информация за НАТО. Това не е добър етикет за България. Дневник. Здравка Андонова, Дневник. Господин президент, кои конкретно са заплахите за демокрацията в България и обмисляте ли да се кандидатирате за втори мандат и дали ще търсите подкрепата на БСП за това? Благодаря ви. Аз мисля първата част на въпроса ви да не я коментирам, защото имах част от отчета посветен на предизвикателската пред българската държавност и демокрация. Не смятам да ги повтарям. Започнах и с това, с отговорната мисия, която имаме с госпожа Йотова. И в момента в тази мисия и всички дейности, които изпълняваме по нея, както видяхте, твърде натоварена програма, твърде обществено ангажиране, изобщо в момента не влиза в дневния ред дебат и обмислене на втори мандат. Това го ставим като добра почва за спекулации в всякакви социологически агенции, експертни коментари и така нататък. Дали ще търсим подкрепата на БСП? Ще търсим подкрепата на всички български граждани, които искат промяна в демократична посока, които искат развитие на България като модерна държава. Започвам нещо да заприличам като някаква предизборна кампания поговорена, така че смятам да спра с тези неща до тук. Ако госпожа Йотова има нещо предвид и за подкрепата на БСП, да заповяда. Не на този етап, господин президент. Благодаря. Последни два въпроса. Колеги, България онер. Стоян Тричков, България онер. Господин президент, бих искал да ви върна на темата за Иван Гешев. Знаете ли за какво е наказателното производство, за което той каза днес? И виждате ли нещо под повърхността на зададения от него въпрос към Конституционния съд? И втори въпрос, свързан с водната криза. Смятате ли, че кабинетът Борисов 3 трябва да подаде оставка заради водната криза? Очакваме утре да се гласува вот на недоверие. Подкрепяте ли го?
Първо, както казах, господин Гешев сам трябва да обяви мотивите за това искане към Конституционният съд. Нямам идея за конкретен случай, защото аз съм убеден, че не съм вършил нищо наред. По отношение на вота на недоверие, това е един нормален парламентарен механизъм. Това е най-силният инструмент в ръцете на всяка една опозиция. По-особеното на този вод, че той някак е естествено продължение на дневния ред на обществото. Кризата е изключително дълбока, кризата е екзистенциална. Но решението е в ръцете на българския парламент. И тук всеки народен представител трябва да изрази своята воля в зависимост или от обществен интерес, или от партийната дисциплина и коалиционната математика. ТАС. Добрый день, Игорь Лен, Русская агенция ТАСС. Господин президент, во връзка с светлина событий на последние дни, как бы вы комментировали отношения между Россией и Болгарией? Михаил Скалда, зная ваше мнение относно спора между Россией и Европейский Союз, во връзка с 75-годишнина от победы. И третье, что заминуете ли за Москва на 9 мая? И как по вашей глядной точке за напредок по проекту «Балканский поток»? Извиняюсь много, но важная тема. За европейски... Извинете, първи въпрос. Не успях да го запиша и да го разбера по-точно. Как ще коментирате в момента отношения между Русией и Болгарией во връзка с событиями на последние дни? Аз мисля, че има две страни развитието на отношенията в момента. Едната е по чисто дипломатическа линия. Това, доколкото знам и се очаква от нашето посолство в Москва, е да има реципрочност на действията. Тоест да бъдат съответно изгонени двама наши дипломати. Това е което най-вероятно може да се случи. От друга страна, България и Русия имат общи интереси от по-голяма сигурност в региона, общи интереси от развитие на двустранните отношения и то на здрава, прагматична основа. Не случайно в мой отчет аз заявих за резултатите от продължителната среща с президента Путин и целият негов екип, където много ясно формулирах параметрите на това двустранно сътрудничество. Много ясно формулирах необходимостта от преразглеждане на ценовите механизми за доставка на газ за България. И аз благодаря на президента Путин, че той прие, след дълъг спор, но той прие аргументите. Ние даже на подиума на Санкт-Петербургския форум пред цялата световна общественост продължихме да водим този спор. И той там също се съгласи. Но, пак казвам, аз очаквам по-голяма активност и настойчивост от българското правителство. Не е срамно то да настоява за по-ниски цени на газовите доставки. Аз се надявам тези шпионски скандали, затова казвам, че те са едната линия, по другата линия да ни навредят на тези прагматични отношения, защото България вече е вложила значителни средства в газопровода Балкански поток. Така че тези средства трябва по някакъв начин да се оплодотворят. За Европейски съюз и Деня на победата и ролята на Съветският съюз в Втората световна война, според мен този спор излишно се политизира. И тук е мястото да има по-голяма чуваемост историците и хората, които боравят с архивите и историческата истина за войната. За 9 май, да, имам покана от президента Путин да присъствам на парада, но още не съм отговорил и не искам да спекулирам преди да изпратя своят отговор. Благодаря на всички. Благодаря. Приятен и успешен ден. Благодаря. Довиждане.